Имало един ден двама човека решили да се направят експеримент с тях, за да станат роботи. Пробвали се това да го направят, имало някакъв проблем. Единият станал робот, но е бил злодей, понеже грешно са се преинсталирани нещата. А другия е бил добър. Но за жалост, добрият човек се пробвал да го спаси, но не можел толкова бързо. Сега двамата са в разделни къщи и не са сдобрени. И са винаги във война. Един е правил винаги добро, а другия е разрушавал доброто. И така минали месеци и години. И червения робот си казал: ха-ха-ха, не ще завладея града. Апгрейднах се на Макс и никой не може да ме спре. Първо ще трябва да убия синия добрия. Той се запътил към него. Запътил се към него и започнал да лети. Започнал да лети и всички хора са били уплашени. Да. И изведнъж той отишъл при неговата къща. Искал да погледне дали е там. И детектора го засекал, че е ето тук. И той тръгнал да го търси и да го убива. Но не го намерил. Търсил го навсякъде. Навсякъде го търсил. И си казал: той може би има тайно място. Ще отида там да погледна. Той отива там. Няма тайно място. Но не му дало да отвори вратата. И излезнал и почнал да руши. И изведнъж, докато е излизал, докато е бил навън, чул нещо, някакъв шум. Върнал се да провери. Пак обиколил навсякъде. Но си викал: нека да погледна в последната стая. Изведнъж детектора почнал много да ви битка. Изведнъж видял някакви крака. Той ги издърпал и го е намерил. Започнал е да го бие, за да го унищожи, но той го е приспал. И така го взел и го занесъл в базата му, за да го направи от неговия. Но изведнъж той се махнал и той го е видял и е държал оръжие. Но нашия приятел се е телепортирал и е изчезнал. И никой повече не го е видял, докато не унищожи града. 5 години по-късно. Добрият човек решил да спаси неговия приятел, за да го преинсталира да стане добър. Но заради някакви проблеми той не можел да го намери. Търсил и не го намерил. След 2 години изведнъж намерил къщата му.
влезнал в нея. Но си е държал някаква братва с него. Проверил долу, навсякъде и никъде не го видял. След това решил да му хакне компютъра. Но той разбрал, че се е прибрал. И той не разбира добрия, че той си е влезнал в къщата. И е взел един чук и го удари по главата. Пам. И той паднал. И червеният се отгризил. Никой повече да не го види. И така червения е победил синия. Но къде ще ли заведе червения? В неговата къща ще го затвори. Няма да може да се измъкне. Той се е събудил преди да затвори вратата и избягал. И нещо му е станало лошо на червения. И е припаднал. Изведнъж синия се е върнал и е отишъл да го вземе. Защото е чул нещо пада. Нещо метално е паднало. Си казал, той най-сетне пое отровата, която ми спръсках в лицето. Се оказва, че той като го е завел, той изведнъж изчезнал. И синя се опитал да го намери, търсил го е. Преди да го търси, той също припаднал, но не можал да умре, защото той е бил силен и здрав воин. Но след това добре е решил и той да се направи по-силен, за да може да победи червения. След един час станал по-силен и по-силен и по-бърз. И всичко може да вдигне. Но изведнъж хората нещо припаднали всичките. Видяли някаква червена миризма, която не се е забелязвала от очите, а се усещала от миризмата. И никой нищо не може. Всички били ослепяли, докато червения е отишъл и е ограбил банката. Синия също се чудил какво става и си е пуснал зеленото виждане. И може да вижда всичко. И започал да го търси при банката. Но вече било късно, защото се е ограбил банката. Ограбил банката и е избягал, но тък му е влезнал си. И така червения си има собствено кривалище, който никой не може. Само той го знае. И се скрил вътре
И има там камери и е наблюдавал целия град. Навсякъде и навсякъде, но никой и разбрали, че той е имал тайно скривалище. Те се чудели защо синя постоянно излизат убийства и каква е била съдбата на сините и червените и защо са толкова силни. Те са били войници, най-добрите, но винаги са си помагали. Но в този случай си пречат един на друг. Една година по-късно червения се апгрейднал, станал е още по-мощен и още по-мощен. И така. Никой не може да го види, но той може тях. Как ли може? Защото той имал тайна база с всички камери на града. Изведнъж той се е бил променил. Червения. И е бил много добър. И никой не можал да го спре. Така. Той се е преднал. И укрепил на Макс. Но и другия разбрал, че той се крие, за да се апгрейдва. И той почел да се апгрейдва. Двамата се апгрейдвали на Макс. Минали месеци. Те станали много силни, много мощни. Никой не можал да ги спре, докато и полицията не почва да се намесва. Червения се направил на синя, казал на полицайите да не се мешат, че ще се справи. Вече имали уръдия. Много са се били апгрейднали. И отишли на битка. Кой ще спечели? Гледайте, за да разберете. Те започнали да летят и да се издирват. Издирвали са се. И червения ще да в къщата. Ще разбера какво прави. Но не в къщата му. Аз ще се скрия на тайни места, чрез дето
Той не знае, за да ги наблюдава. Червения знае почти всичко. Но много не е знаел. Синя. Те са се издирвали. Много са се търсили. И изведнъж червения го забелязал. И веднага забелязал го. И обичал да го напада. Той тръгнал. Забелязал го, той се е бил качил на една сграда. И извадили оръжията си. Започнали да се бият. Изведнъж червения се направил нападнал, че е загубил от играта. Червения скочил и се направил да умрял. И синя уж е мислил, че е победил, но не. Той си е викнал. Той се е телепортирал и си е викнал армия, която го довела до най-горчивата война. Докато са викнали тяхни хора. Са се чудили като кой един ще спечели, кой от тях ще спечели, ще вземе кралството. Никой не можал да намери своята си армия. И започнали отново двамата да се бият. Един наблюдавал другия. Другия не можал да го види. Червения го е наблюдавал. Той си излезна от къщата с коня си, синя. Червения го е наблюдавал. Се е криел от него. Изведнъж синия е паднал и изчезнал. Синя и червения вече се ядосал и тръгнал с оръдието му да го стреля и да го унищожи. Той червения отишъл в базата му и се опитал в базата му. За да го намери и не го е видял. Отишъл да му хакне компютъра. Гледал е прясно, за да не избърка нещо. И хаквал. Докато не направил неговите слуги на червения. Сведъж синя
Червения видял синя и започва да го стреля с уредието си. Защото на зеления му става нещо. Той припадва и изведнъж името му се сменява. Името му се е сменил. Името му се сменил. Станал е син. Променило му се светлината. Променило му се и на гащите светлината. В синьо. И се чудил какво случи с мен. Защо? Изведнъж главата му се е променила. Променило му се лицето. Вчупих ти оръжията. Изведнъж синя, другия синя, добрия, си казал. Този става вече добър. Си каза. Най-сетне му проработиха нещата, които му дадох. Той се е събудил и казал, какво се случи? Нещо само малко да спасих хората в злина. Каква злина? Нали се правихме добри? Ти беше зъл, но аз те спасих. Благодаря. Беше грешно програмиран. Хора, ако ви харесва видеото, лайквайте, сабскрайбвайте и чао, до следващия.